Аргументите са за вота са джоба на българина. Цените на бензиностанциите, цените в супермаркетите, ситуацията с дълга, финансите, бюджета, тежката инфлация. Как да ги определят като основателни и да си ходят сами. Господин Цонев, вие няма значение, да, това не влиза в нашия ефир. Кажете ни, вие сте един от най-силните критици на правителството. Ако то оцелее сега с няколко гласа, които вече не е тайна, че продължават да се търсят, но не е ясно дали са намерени, какво друго го застрашава? Народното недоволство. Застрашава го кризата и изобщо това ще бъде една агония. Агония на парламентаризма, агония на държавата изобщо. Съвсем видно е, че хората не го искат това правителство. Съвсем видни са провалите му. Съвсем видно е, че страната затъва от криза в криза. И е видно за всички. Значи, това е един от малкото случаи в най-новата ни история, в който случай, според мен, има почти пълен консенсус, изключая на една малка шепа хора, че това правителство не изпълни ангажиментите си, а че дори продължава да руши българската държавност и в някои случаи направо посрами българската държава, така че аз не виждам... На критика, аз не виждам... Какво се намира на върха на вашата критика? Кое за вас е най-големия провал на кабинета? Наглостта. Изключителната наглост, която съчетана с некомпетентност, с арогантност, направи това, за което ви говорих. Аз вече съм говорил на тая тема. Според мен това е утопия. Не е възможно.